Здравейте, днес ще ви покажа WooCommerce агент. Агента има следната функционалност. Консултира относно продуктите, в случая тук е онлайн магазин за парфюми, и екзекутира поръчката, направо прави във вашия WooCommerce портал поръчка, която вече вие виждате, че е готова за изпращане. Нека тестваме агента, какво представлява. Първо, нодовете, които имаме, отново имаме ChatGPT 5 mini мозъка, AI агента, който кореспондира чрез всички нодове, Simple Memory, Google Sheets, записва имена, адрес, данни за Icon SPD. Имаме HTTP request към сайта, където дърпа цялостната информация, която е налична, и WooCommerce вече тук правим поръчка чрез този нод и пращаме имейл. Нека тестваме агента. Задава ни въпросите, които нашия клиент иска така да стартира самия разговор. Това ние сме сложили. Вик на нода, който е към HTTP request към тяхния сайт. Тук като API дава пълен достъп вътре, цялостна налична информация, почва и търси. Сега ще ни даде предложение. Дадени опции: 50 лева, 50 мл, Scarlet Franks, искаме от този. Име, телефон, имейл, адрес за доставка, начин за плащане, ще потвърдиме. Казвам кой искам. Сега ще видите как с данните, как ще оперира нашия агент. Отново езика нода на HTTP request към сайта. Ако има проблем в нода, дава тук хикче. Когато е зелен, значи всичко е наред, функционалността работи правилно. Записва вече данните в нода на Excel. Виждате? Поръчката беше направена успешно, изпратена на имейла, ордерът беше креатнат. Виждате как един агент може да работи за вашия онлайн магазин. Ако проявявате интерес, моля, запазете си безплатна консултация в нашия сайт и ни последвайте в нашите канали. Благодаря ви.